много ми е интересен този разговор с много момичета, която им кажа: кажете ми една много успешна жена, която да има и хубаво сплотено семейство. Има ги, но са много рядко. Защото ако се замислите за успешните жени в света, и дори в България, в полезрението на хората, колко от тях, някои от тях могат да имат едно-две деца. Но имат ли семейство? Ами и тук сега идва тази тема с феминизма. Не че говорим после, значи... Но, ама не, кажи, кажи. Не, че просто жените нямат равен старт с мъже. Това е, защото на жената всичко... Ами, на жената и се пада... Не, аз не, аз съм съгласен, че не е равен старт. Не съм гадна феминистка. Просто на жената и се пада всичко, защото аз съм домакиня реално сега. Макар че не съм женя, нали, нямам съпруг. Просто правя всичко вкъщи, нали, гладя, готвя, чистя, пера. И просто някой път няма време за университет, някой път няма време вкъщи да се оправя, някой път си на кантар, какво направиш първо? Но ако решиш да правиш нещо, кой има предимството, мъже или ти? Защото аз съм съгласен, че не сме наравно. Да, мъжете повечето тук, жените от тук. Защото в момента, който станеш 18, вратите се отварят. Да. Значи къде е неравно и къде е равно? Ако избереш да си нямаш мъж и да си някаква мърлячка вкъщи, супер. Значи имаш кариера страхотна. И то много повече възможности, отколкото мъж. Защото да, с привилегия влизате в определени макар, ситуации. Макар, че има сайни статистики, не съм такова, нали? Но повече жените не са толкова търсени за работа, колкото мъжите. Къде са тези статистики? Еми някъде са, чела съм в интернет някога. Защото обратното по принцип няма. Не знам, знаеш, обаче в България вече над 70% са отговорните постове са на жени. Ето това беше от 2019-2020 година. Ети представи си, какво? Е, сега какво е? Еми, то върви нататък, а не на обратното. Да, да, много са променили нещата. Тоест, то върви нататък, че скоро може да станат и 100% отговорните длъжности. Говоря те по бюрократските държавни служби, говоря. Ама сега ли... вижте как се промени света с тия LGBTQ комьюнитита и там не знам с какви то остава с тази жената, една жена обикновена да не може да вземе някакъв голям ръководен пост, то ще е срамота. Ама тогава... жената, отговорностите и високата позиция по някакъв начин я убива женствеността, докато мъжа го стимулират и той все повече расте. Жената, всяка една, която е на висока позиция, тя е под депресия, плаче, даже ние трябват изобщо тия пари и някакво фалшиво пред хората показва някакъв успех, живот, high life, обаче всяка вечер плаче. Жените, вътрешната ни природа и да имаме семейство. Да, ние сме нежни, нас да ни... Точно според мен затова е по-адекватно ние жените да избираме семейство пред кариерата, защото мъжете са те, които са, трябва да са по-целеустремени, тези, които искат да изхранват семейството си, да се грижат за жена си, за децата си. И според мен би било хубаво ние да седнем и да си гледаме децата. Нали, някои жени казват, аз не съм жена, защото трябва да съм домакиня, нали, всичките са малко така, два ли не се, но трябва да седим само в кухнята. Не, но ние сме нежните и според мъжете трябва да водят и мъжете трябва да си грижат семейството си. По-добре е да погледнеш, да си уедиш ти семейство, да си щастлива, да mm-hmm. си отгледаш децата, пък ако искаш да имаш кариера, можеш след това. Според мен няма как да двете неща да върват заедно. Да, даже не става въпрос. Мисля, много така си пречиш и на семейството, да развивайки кариерата и на кариерата. Сами ти го казват. Всички дете минахте го казвате едно и също. Примерно, всички жени, не всички, той всички като го кажа, множеството жени, които са на 35-40 успели в работата, обаче нямат никой до себе си и са непривлекателни, обикновено са злобни. Mm-hmm. Наистина обикновено са злобни и много бързо всичко, което кажеш към нея, дори леко щастлив, тя ще го приеме като подигравка, ще веднага се обърне срещу тебе. Така, мъжете по същия начин, успели на 35 години с кариерата, те не са злобни. Точно, брат, независимо дали са сами или пък не и на нас са... много ни идва, точно както тя каза, това с кариерата, много стресово. Примерно аз сега съм студентка и дори когато бях и в гимназията, най-стресовата ми среда беше точно това. Училище, защото постоянно съм заета, това на една ръка, друга на една ръка, домашни, пък други занаятия и точно стрес. А защо мислите, че мъжете умират 20 години по-рано от жените? Точно, аз не мисля, че... Ако това, че... жените почнат да подлежат на стрес постоянно, след 50 години ще гледаме изравняване в смъртността. Да, това си е така, аз мисля. Да, кажи. Това, че аз ходя на училище и работя и си гледам живота, ако мъж го прави, аз мисля, че е по-малко стрес. Не, аз говоря за, заедно с това да си отгледаш и семейството и да ги правиш всички тези неща. Не говоря, смисъл, индивидуално. Защото е въпрос на приоритети. Точно както го казахме, има много силна причина защо го питам този въпрос на всеки подкаст, защото това не е нещо, което ние тук като мъже да ви казваме какво трябва да правите. Сега, но ние сме го прокарали това нещо. Това не е някакво нашето си нещо, дето ви го възлагаме върху вас. Аз затова го питам въпрос, защото вие сами да си кажете
как, виждайки вашия живот след 10 години, кое е по-щастливата реалност, кое е по-тъжната реалност? Защото в голям аспект, това, което много жени правят, работят директно против това, което всъщност искате да, да направите и в позицията, в която всъщност искате да бъдете. Да. Защото годините, когато сте най-способни и най-привлекателни, за да намерите стойностен мъж, защото всяка една жена иска стойностен мъж, не просто някакъв. Това е периода, в който подлагате на смисъл. Това е периода, в който най-много прекарате време в граденето на нещо, което така или иначе, в повече случаи след 15 години няма ви се занимава. Просто искате да си почините, да се седнете на дупето и наистина фокуса да ви е семейство и децата, нещо, което ще ви доведе до това удовлетворение от живота, а не цифричките на екрана и банковата сметка и това, че мога да се покажете в Excel. Цялото подхлъзване и разковничето идва в това, че викате на 20 години и искате всички да кариерата преди това, пък после ще мислите за семейство. Идва от това, че на 20 години сте най-ценни, много мъже ви харесват, наистина много мъже ви харесват и на вас ви е спокойно. Това е точната истина. Ние повече знаем за какво става дума, когато сме сами и когато нямаме много голям шанс да имаме партньорка до нас. Но вие не сте така. Вие избирате да сте сами, защото чакат на вратата 30 мъже, когато сте красиви и млади. Време, обаче на 30 години, 35 се променя това. За всички вас се променя това. И когато вие сте тогава и видите, че ги няма опциите вече и те търсят по-младите, тогава вече не сте спокойни. Аз не случайно казах, че искам да съм млада майка и отрано да си осигуря това, което на мен, за мен е най-ценно. Точно защото няма вече да съм хубава, запазена и опъната и така нататък. И според мен е, да, точно това е смисъл, това е по-важно. Това е мислене в перспектива. В 21 век ние сме много подвластни на медиите и на електронния свят. И ако сега започнат навсякъде да излъчват жени, които са майки, домакини, градинарки, всички ще бъдем такива, но навсякъде излъчват някакви супер успешни дами, които казват на жените: бъдете силни, стига сте давали на мъжете да водят и да ве тъпчат. И когато дойде, примерно, аз и много такива момичета правим такива събирания, където говорим: бъдете жени, бъдете това, онова, и всички жени: ох, толкова ми е хубаво. Излизат едно такова с роклички, пеят песни и в момента, в който се приберат и отворят Фейсбука, и пак излиза някаква там супер успешна бизнес. Hustle hard. Да. Просто медиите така. Boss bitch. Искам да довършим, ако искаш, кажа. Не, ще я кажа, преди няколко години, като почна да гледам в Инстаграм семейните инстаграми, където инфлуенсерите си, вече семейства, децата си показват така нататък. И първоначалната ми реакция беше, това преди години беше, си към те всяко... За какво са показва тук? Ама на мен още ми е така. На всички не е. Обаче наскоро ми се промени малко това, защото аз предпочитам много повече да се показва, че са щастливи като семейство, отколкото тези boss bitch контента, дето колко съм яка, колко съм брутална, как не ми трябва мъж. Ама и те лъжат. Обикновено най-често обаче... тези, които са много щастливи с детенцито си, след една година са разделени. Аз знам, че има голяма фасада, всички знаем в какъвто и да е аспект, в Инстаграм е лъжа. В голям аспект. Но е по-добре да се виждат позитивни семейни модели, защото аз познавам две семейства, които са щастливи. Само когато го поставяш едно към другото. Обаче за мен и това е фалш. За мен това е фалш. Съгласен, но какво се показва? Не ги виждат. Това са най-щастливите. Съгласен съм. Но е по-добре да го има това в полезрението, че е опция за младите жени, че може да щастливи със семейство, да, чисто медиа, като опция, вместо само тези boss bitch, не ми трябва мъж, гледай колко съм яка. Защото другото печелите, тези, които порадират, са най-нещастни. Аз съм на това мнение и няма разлика дали си семейство или не. Те, които най-много ни показват колко са щастливи, това е ясно. Обикновено щастливия човек няма време даже да си натъртва щастливината върху хората.